тази вечер е Пламен Русев, сериен предприемач, известен най-вече с това, че е създател на Webit. Голямото изложение в IT сферата, което през последните години се превръща в все по-успешен продукт и събира на едно място. Знаете, няма нужда да ви разказвам за Webit. Пламен Русев беше в началото на годината на форума в Давос. И аз му се обадих и го помолих да дойде да говорим за Давос, за да коментираме настроението, така, но той не беше в България, беше в чужбина. От Давос до сега нещата се промениха толкова драматично, че за Давос изобщо няма да го питам, но пък за сметка на това ще го питам какво става с предприемачите и какви са настроенията на фона на целият този геополитическа турбулентност, която се случва. Много хора не знаят изобщо на къде ще задуха вятъра в следващите седмици и какво ще стане и на какви позиции да застанат. Така че, господин Русев, добре дошли. Благодаря, че сте при мен. Добре заварили. Много ми е любопитно човек като вас, който контактувате с хора от цял свят непрекъснато и имате бизнеси в различни държави. Какво виждате и чувате в целият този геополитически, как да го нарека, какофония, шум, примесен с хибридни неща, примесен с шокове и изненади? Какво виждате и чувствате и чувате? Много първо, аз съм инвеститор, така че чувствата ги оставам само в посока да следвам това, което вярвам, че трябва да правя. Когато става въпрос за света, в който живеем днес, той е подчинен на едни и същи закони, но различни инструменти вече работят. И затова много хора не могат да си обяснят всички тези промени, защо се случват. И всъщност, за да можеш да видиш на къде върви нещо, трябва да махнеш шума, а не да го коментираш. И аз затова ще си позволя да не коментирам шумовете, а да споделя това, което ние в нашата общност виждаме и можем да предвидим в бъдеще. Като тук е много важно да кажем, че инвеститорите, успешните инвеститори не залагат на промяната. Успешните инвеститори залагат на това, което вярват, че в следващите няколко години няма да се промени. Защото ти не можеш да залагаш на нещо, което може да се случи, може и да не се случи. Да не говорим, че ние сме инвеститори в така наречения рисков капитал, където риска е достатъчно висок заради самата индустрия. Но ако погледнем какво всъщност се случва, то е много ясно. В световен мащаб технологиите се развиват с такава скорост, че превръщат все повече и повече вземането на решение в, бих казал, от гледна точка на човека в факултативен елемент. Тоест, все повече технологиите взимат решения. И тази технология в момента, основната технология, която така създава усещането за това да си по-добър от другите, се казва изкуствен интелект. На практика, това, което виждаме към настоящият момент и в Щатите, и в Китай, е, че тези две държави управляват 95%, а може и повече, от решенията в сферата на изкуственият интелект. И всъщност голямата битка е кой ще бъде победителят. Тук нали не чухте Европа. Тя не съществува на тази карта. Защо тогава да се очудваме, че Европа не съществува в преговорен процес? Защо Европа не участва или не е канена да води разговори? Защото не съществува. Имаше един филм Стар Трек. Ако те няма в Стар Трек, значи те няма в бъдещето. Тъй сега се играе този филм. Филмът на технологичното завладяване на планетата Земя. Какви са разликите? Разликите са, че преди имаше нужда от обединения, като НАТО, като друг тип обединения на света, търговски, политически, геополитически, военни, хайде не военни, а по-скоро дефенс, нали, за защита. Политически коректния израз. Към настоящият момент, аз не се опитвам, никога не съм бил политически коректен, но да, опитвам се да намеря по-добрата дума точно в тези моменти, както се казва в къщата на обесения, не е хубаво да се говори за въже. Към настоящият момент с една глобална инфраструктура технологична, като че ли вече не ти трябват партньори.
ти можеш да управляваш с нея. Има една хипотеза, която гласи, че ако Хитлер е имал настоящата изчислителна мощ, която съществува, той е нямало начин да не бъде големият победител. Просто защо е загубил? Защото управлявайки с вертикалната си структура, взимайки решения на всички нива, но най-накрая той взима окончателното, той пропуснал възможностите по пътя. Обратно, Антантата, бидейки редистрибутирана на базата на това, че е разпределена в много държави, те са били в началото кламзи, не са можели да взимат правилни решения, но пък не са пропускали толкова много възможности. В това число знаете, че на Хитлер е била предложена системата за енкрипция, за криптиране. Да. И той отказал и тя отива в Великобритания и така се създава онази машина, която разкриптира всичко и криптира всичко, за да не може той да я прочете. Чакай да ви попитам нещо. Понеже в момента се правят аналогии политически с времената на Хитлер и неговото име се споменава доста често напоследък. Вие не случайно използвахте и вие тази аналогия сега с уния времена. Защото ви давам аналогия с как технологията се е променила и как технологията в момента прави възможно единен център да управлява глобални операции без да губи от това. Защото колкото повече предизвикателства имаш по пътя, когато си сам човек на върха и трябва да взимаш решение, колкото и да си надарен с възможност да взимаш бързи и сравнително правилни решения, този обем от информация в един момент става неизчислим от човешкият мозък. Изкуственият интелект няма този проблем. Огромната изчислителна мощ, с която в момента човечеството разполага, сконцентрирана основно в две места на света, вече ги казахме кои са Китай и Америка, правят възможното това да се случи. Което пък от своя страна означава, че тази сила няма нужда от старите видове партньорства, които е трябвало да поддържа преди наличието на този тип сила, нова сила изчислителна. Сега, няколко много интересни термина. Казахте същите закони, различни инструменти. Разликата в инструментариума идва от изкуствения интелект, нали така? Да, и този инструментариум обаче променя начина, по който се случва. Така, света върви към автономни автомобили, автономни оръжия, дигитализиране на всички валути, което означава, че те стават програмируеми. Тотален контрол през социалните мрежи, изкуствен интелект, за кой да гласуваш, нали, да чуваш това, което искаш да чуеш, защото когато някой ти каже нещо, с което си несъгласен, ти просто го махаш от списъка си. Е ли това според вас, този нов инструментариум, води ли до края на либералната демокрация и на капитализма, такива каквито ги познаваме? Ако то остане такъв, да. Тук всъщност е надеждата за човечеството и тя се нарича Web3 и блокчейн. Проблемът на изкуствения, значи вие казахте думата автономни. Те не са автономни. Те са управляеми, но не от човек, а от единен център, с който те са свързани. При автономния автомобил Как се казваше в Терминатор, той е единен център, който трябваше да бъде... Няма нужда да говорим за филмите, реалността, изпревари, научната фантастика. Вижте, какво се случва с един автомобил, така нареченият автономен, когато... Ето аз току-що спуках, за съжаление, гума, докато паркирах във вашия паркинг. Когато се случи това, и ако бях с такъв автомобил, който в момента е на ремонт, за съжаление, затова ползвам този, той ще веднага да предаде на всички останали автомобили, че на това място се пука гума. Ако направиш това, всички автомобили щяха да го знаят в тази милисекунда, в която то се случва. В момента ще го знаят само вашите зрители. Те обаче дори няма да знаят къде е, кое е точното място. Просто ще знаят, че някъде съм спукал гума. Ама има и друг елемент в цялата тази картина, която описвам. Правото на свободно придвижване. Например, в най-съвременните автомобилни фантазии, нали, е ясно, че първо ще има датчик за алкохол. Лъхнеш ли на волана, колата няма тръгва. Второ, тя е под контрола на въпросния единен център, за който говорите. И ако си
човек, който иска да скрие къде отива, или автомобилно преследване на нарушител, единният център просто спира колата. Не, това въобще не съществува. Абсолютно сте прав. Аз ви водя по-скоро в друга улица, че... Ако искаш X3, вече трябва да си на subscription базиран модел. То пак няма да има... Вижте, това всъщност... Какви са основните предизвикателства на изкуственият интелект? Нека да ги... Аз би ги събрал в 5. Първо, лични данни. Няма такива. Това е една огромна смукателна система, която изсмуква всичко. Съвсем скоро ние може да ви направим един дигитален двойник, той ще бъде 1:1. Вече, нали, чисто физически на картинка, това отдавна се прави. Вие помните, аз си бях направил една шега с една реклама, в която аз започвам да говоря, после Елън Мъск става лицето ми Елън Мъск, моя глас говори на български. Това беше преди 3 години, сега е още по-лесно. Да. Но тук говорим да вземем всичко, което сте вие. Вашите спомени, които определят вашата същност, вашето ежедневие, всичко. Имате вече дигитал. Както сме инвеститори в компании, които правят дигитален двойник на сърцето и това е прекрасно за здравеопазването, така става и другото. Тоест, първа точка – лични данни. Втора точка. Това, че алгоритмите могат да бъдат подвеждани. В зависимост от това с какъв сет от данни се обучава един алгоритъм, той може да направи така, той може да действа така, че цели групи от хора да страдат много. Примерно, в момента бойните действия, няма да казвам локация, за да не влизаме в геополитически разговори, но почти навсякъде бойните действия се случват, това не се вижда по медиите, много странно как ги снимат, летят и ни дронове и стрелят. Ако алгоритъмът е научен тази група хора, етническа или друга, е лоша, това е алгоритъмът, той така работи. Но това е много голяма крайност, защото в момента толкова много войни има и говорим за война. Говорим за всичко останало. Изкуственият интелект е инструмент, много зависи в чии ръце ще попадне. Инструмент, но той вече може да се саморепликира. От преди 4 дни изкуственият интелект създаде изкуствен интелект, той създаде бебенце. И това шокира почти всички, цялата академична общност в света. Вече го има. Тоест, започна да се саморепродуцира. Така че чакайте да видим. И в зависимост от това как е научен, той може да репродуцира за да по сме същия начин. Това, за което говорят руснаците, това, за което говори Стив Банън, и това, което мислещи хора си даваме сметка, е, че света действително се движи към термина технофеодализъм или дигитална диктатура, като сложиш лицево разпознаване, изцяло електронни автомобили, като сложиш изкуствения интелект, сложиш социалните мрежи, целият ти живот преминава в една дигитална аватарна линия, в която ти не можеш да мръднеш извън нея. Е ли това технофеодализъм? Вие може да го наричате с всякакви термини, но на практика, ако видим в Китай как работи в момента системата, там ако нямаш достатъчно точки... За social scoring. Да, ако нямаш достатъчно точки, не можеш да излезеш на повече от 3 км от къщата си. Не можеш да си платиш билет или не можеш да преминеш, защото, примерно, някакви съседи се казват, че ти си лош човек, че си хвърляш боклуците или пушиш хвърляш някакви такива неща и те ти намаляват социалния скор. Но, за да можем да дадем по-голяма картинка, да не объркваме хората, защото той толкова объркваме, аз затова исках да ги структурираме. Значи, по 1 и 2 ги казахме 3. 3 е много интересно и много различно, защото много хора, вие ме познавате, обявихте ме като човек, който аз занимавам с технологии 30 години, инвестирам в технологии. Аз съм бил винаги завладян от възможността на това как технологиите могат да направят човешкият живот по-добър. Ама завладян ли сте от бъдещето, което тези технологии чертаят? Завладян съм от бъдещето, в което технологиите ще позволят да имаме по-добро бъдеще. И ще ви кажа, т.е. няма да завършим минорно. Нека вашите зрители да стоят до края. Защото това, което казваме, са реалните предизвикателства и това е бизнес телевизия и тук няма нужда да бъдем кой знае колко коректни. Аз ще се опитам да дам и решението, което всъщност да направи така, че повече хора да завършат, да чуят това интервю с оптимизъм, а не да си мислят, че сме в, както го нарекохте вие, технофеодализъм или какъвто и да е друг феодализъм, защото да, винаги
може да бъдем и в едната крайност и в другата. Двете опции са утопия и дистопия. Може да бъде и едното и другото. Въпросът е, че винаги е имало бойци на светлината, които са се борили за това човек да има право. И това най-ярко блести тази човешка черта по време на хуманизма. И от тогава до сега ние успяваме да запазим достоинство, права и да ги развиваме на човечеството и на човека. Единицата мярка за щастие и живот на тази земя. Третото е проблема с работата. За разлика от всички други системи, които автоматизират и се наричат революции, дали ще бъде четвърта индустриална, трета еди си каква, втора еди си каква, нито една от тези машини до сега, които са автоматизирали производство и са повишавали неимоверно и качеството на живот на човека, и производителността му, и нуждата от по-образовани хора, защото това е ключовото. Няма правителство, което да иска да създава образовани хора, защото иска да създава образовани хора. Има правителства, които създават образовани и привличат таланти, за да повишат производителността на своите територии, на своите държави, на своите организации. Образовани, толкова по-трудно се управляват. Та голямата разлика в момента, това са ваши думи. Вие казахте, че мисленето и взимането на решения се превръща в факултативен елемент. Не само. Тоест човечеството е обречено на затъпяване. Проблемът е, че това за първи път в човешката история, или може би се връщаме към началото, защото сега докато ви казвам, се замислям, че най-голямата и уникалната автоматизация в човешкото развитие, въобще в нашата планета, приказна планета, в този безкрай наречена Вселена или мултивселени, е Земята. Нашата Земя е най-добрата, най-мощната и най-интелигентната система за автоматизация. Пада зрънце, семенце, попада в почвата, започва да расте, израства, дава плод, изхранва ни. След което пак пада от него семенце и благодарение на почвата то пак израства и това се случва без наша помощ. Случвало се винаги. Ние просто вкарахме допълнителни ускорители в този процес с торове, с индустриално земеделие и така нататък, което надали е много полезно за нас. Знаем, че почвата умира в момента. Ако стъпи върху това е най-голямата автоматизация в човечеството хиляди години. После ние почваме машини, доавтоматизираме, но това е добавка към голямата автоматизация, която ни дава възможност да сме живи. Следваща стъпка, тази на която сме в момента, е ние да създадем автоматизация, която има собствен интелект. Защото дори ядрените бомби не си само натискат копчетата, трябваше човек да ги натисне. И все още, слава Богу, трябва. Но, ако това да речем е някаква епитомия, някакъв невероятен, ако въобще приемем, че това е някакво невероятно достижение на човечеството. Следващата стъпка обаче сега с новата автоматизация, защото това е изкуственият интелект, новата платформа за автоматизация, тя вече може да взима сама решение. Няма нужда от човек, за да взима решение. Дори вече се саморепликира, т.е. създава поколение, подобно на човека и на всички други живи организми. Така че това неминуемо ще доведе до съкращаване на огромни количества работни места. Тук говорим за социален фактор. Това, разбира се, само по себе си води до един още по-голям екзистенциален въпрос, а то е за смисъла на живота. Защото вие, аз, хората, които ни гледат, осмисляме живота през работата си. През това, което ние, разбира се, и семейството, но работата е онова, което ни осмисля основна част от ежедневието. Какво постигаме? Как го правим? Всеки ден правим нещо ново. Ако това бъде иззето, благодарение на, разбира се, от една страна изкуствения интелект, друга страна на развитието на роботиката, това би довело до екзистенциалния въпрос какъв е смисълът на моят живот. И ние можем да намерим невероятни смисли, нови, а може и да не успеем. Четвърто. И без изкуствен интелект често пъти се лутаме в отговора на това въпрос. Ако вие ми покажете един човек, който да знае смисъла на живота, жив на планетата Земя, това има да е чудесно. Но поне го намираме, ако щете дори и илюзорно, и го следваме. Някои много се объркват, други вървят по своя духовен път. И когато ги видиш, знаеш, че не са загубени, не са объркани. Те не знаят къде ще стигнат, но вървят и този път е с ландмарките на неща като ценности, вярвания и така нататък.
Това не е темата на разговора обаче. Това е много За хубава тема, моя защото духовен път. Много хора се постараха думата ценности да звучи като мръсна дума, нали? В последно време. На това трябва да има отговор. Вие говорихте за войните на светлината, ама като гледам как се управлява планетата, не виждам много такива сред тях. Нека не бъдем негативни. Да не сме. Не. Винаги е имало онези светли личности в човешката история, които са връщали. Вижте, когато има много голям мрак и малката светлина се вижда отдалече. В момента има ли голям мрак според вас? В момента има едно тотално объркване на човечеството. Защото винаги, когато има такива драматични промени, технологични, ето вземете примерно желязо, феро, идва от думата, която в себе си носи и непознато, а оттам и страшно. Когато ти не вървиш по своя духовен път и не живееш с страх от бъдещето и с... Много хора живеят и с спомени или по-скоро регрет с това, че съжаление за миналото, това много обърква мозъка. Мозъка е най-лесното за объркване нещо на света. Или следваш сърцето си, или мозъка си. Сърцето те води. Мозъка се лута. Винаги има някакви нови неща, които те предизвикват. Тук ти хареса нещо, видиш червено, отидеш към него, видиш ягодка, наведеш се, пък той живота мине през това време покрай тебе и замине. За хората е нормално, когато има такива драматични технологични промени, а такива никога не е имало в това естество, да взема решения, които са на база страх. А в случая страхът е или аз управлявам AI, или някой ме управлява. Нали разбирате, че и най-съвършената технология военна, облечена в ламарини, които са армирани и не могат да бъдат пробити, е някъде с някого свързана вече. И през тази връзка, както върви малко преди да стреля, може да замръзне и повече никога да не тръгне. Това е оръжието AI. Истината е, че от 20 и няколко 30 години AI най-голямото технологично и единственото технологично комерциално приложение на AI е едно. Може ли да го вербализирате, господин Лаков? Асистент? Манипулация. AI се използва за манипулация. Това е най-доброто, най-доходоносното използване на изкуствен интелект. Дори онзи ден Сатия Надела, CEO-то на Microsoft, постави под въпрос смисъла на AI за развитието на бизнеса. Дори имаше много обширно интервю в медиите, заяви го. Ама кой му пука? Всъщност най-големият бизнес е политиката. Винаги е била. И най-голямата компания е по-малка от най-малката държава. Това, което аз виждам, е, че понеже не сме нито правителството на Китай, нито правителството на Съединените щати, ние сме тези, които ще бъдат подложени на тотална управление. Искате да кажете, че ние ставаме менюто? Ние ставаме меню. Дигиталните роби. Ами нека да говорим какво имате предвид, като казваме ние. Ама те и хората няма значение от геолокацията. Тук въпросът е, имам предвид, в чии ръце? Имам предвид, че ще карам кола, която, ако ме подгонят, няма да мога да избягам. Не, че съм тръгнал да нарушавам закона или нещо, но мое право е да се движа без да знаят къде съм. Мое човешко право, изконно. Ако започнат да ми плащат дигитални пари, хората, които ми плащат, ще могат да програмират тия пари, да ме задължават да ги харча на конкретно място и в определен срок. Ако хода да събирам информация в интернет, изкуственият интелект ще знае по-добре за мен кой съм, отколкото аз ще знам. Ако това ви успокоява, това вече е факт. Знам. И вече знае всичко за вас. И не ме успокоява. Добре. Ако отида на война, дигиталните оръжия автономно ще ме застрелят на място. Няма да имам никакъв шанс. Нека да говорим за хубавите. Ако тръгна по някакъв начин срещу системата ще ме смаже за части от секунда. Това не е новина. Това е плашещо. Това не е новина, господин Лаков. Това не е новина. Това винаги е било така. Тук въпросът е във времето. Много по-бързо се случва. Случва се на секундата.
Тук всъщност новината е друга. Навсякъде лицево разпознаване. Новината е, че е централизирана тази система. И тя вече не е нито в ръцете на България, нито в ръцете на Франция, нито в ръцете на Германия. Тя е в ръцете на двете суперсили – Китай и Америка. Аз с това започнах нашият разговор. Това е новината. И новината е, че до сега не е била в техни ръце, защото те не са можели през много нодове, през много точки трябва да мине тази информация, за да стигне до едно централизирано място. И тъй като не са се интересували от това къде точно вие си карате колата, не са имали нужда и да знаят. Сега и да се интересуват и да не се интересуват, вече го знаят. Знае се. И тук вече въпросът е това, че е възможно. С това започнахме разговора и аз затова тръгна да ви казвам какви са предизвикателствата на изкуствения интелект за добруването на човешкият вид. Няма да казвам всички прекрасни неща. Аз съм огромен фен на автоматизацията. Аз съм човекът, който цял живот прави това. Така че в случая не съм при вас да ви кажа колко е хубаво с AI. Ние инвестираме само в такива компании, но инвестираме през призмата на това, че създават добавена стойност за човечеството. Другият въпрос обаче е как този инструмент се използва от такива, които не мислят с тези постулати, а с други. Следващият проблем, освен че може да бъде лошо обучен, освен че взима всичките лични данни, освен това, че на практика не създава, а изземва работни места, поради липсата на нужда от нови или много по-малко хора, централизирано някъде ще има нужда, но не навсякъде, всички други само ще го интегрират. Четвъртото, не малко и така мисля сериозно предизвикателство, с което е свързано с изкуственият интелект, е това, че всъщност създава едно категорично неравенство. Това, което говорихме. Притежателят му има суперсили. Всички останали имат право да ползват част от тези суперсили според това колко им е разрешено. Днеска пускаме нов ап. Чрез него можеш да знаеш какво ще се случи с твоето здраве в следващите 2 седмици. Ако... Това не е добре. Не е добре и тази централизация всъщност много прилича на авторитарните режими, които ние познаваме. И аз вярвам, че през тази призма авторитарните режими по цял свят са най-големите фенове и би трябвало да са, и ако още не са, ще станат най-големите фенове на AI. Защото той им дава един супер инструментариум в техните ръце. Тук вече въпросът е, ще останат ли острови на така наречената, както ние я познаваме, демокрация, която свързваме с една единствена дума – свобода. Столетия наред има една поговорка, тя не е поговорка, тя е максима, само законът ни дава свобода. Обаче тя е валидна в държави, в които законите, като наречем в Англия все още има закон, който е на над 300 години, ако си почетен гражданин на Лондон, имаш право да си разходиш папките по Тауър Бридж. Не се шегувам. Можете да си вземете папките и имате право. Никой няма да ви спре. Ако сте почетен гражданин сега, можете да ги разхождате. Няма полицай, който да ви спре. Нали си представете, че аз ако си разхождам там папките, не че ги имам, ако купя няколко от пазара. Аз ми е интересно да слушам, но времето ни натисна. Значи, от всичко, което чувам до сега, че освен с вас, така отгоре штрихирахме апокалипсиса, вие обещахте да завършим по позитивен начин. Ще останат ли острови на демокрацията и от какво зависи това? Финал. Новата технология, която също не е толкова нова, колкото и AI, защото и двете технологии са сравнително нови, но така имат допирателни, се нарича Web3 или блокчейн. Ако ние имаме една симбиоза между AI и блокчейн, тогава първо грешните сетове от бази данни няма да бъдат проблем, защото блокчейн е така наречената дистрибутирана технологична платформа, която взима една много по-обща и представителна извадка. И ако ние учим AI върху блокчейн технология, то тогава AI ще се научи на правилно. То като при децата. Учиш го да бъде зло, расте зло дете. Учиш го, отглеждаш го в любов,
и с това да помага на Да, хората. ама можеш ли да то става контролираш добро. всички учители глобално? Ами то хубавото е, че AI, пак казваме, е вертикална, много централизирана система, която изисква много пари. Сега Европа, примерно, обяви 200 милиарда от нашите пари, от данъкоплатците. Аз съм предприемач, плащам доста данъци, че ще ги дава за инвестиции в AI през InvestAI. 200 милиарда. Къде като малки котенца бягаме за лидерите? Онези хора, само 3 компании заедно, OpenAI, SoftBank и Oracle, обявиха 500 милиарда преди един месец. Малко по-късно Apple обяви още 500 милиарда, стана 1 трилион. Още и още, и това не е с данъкоплатците пари, това са частни пари, които се инвестират. И ние в Европа ги догонваме. Само и единствено Европа, фокусирана върху блокчейн, може да създаде антидота на оръдието AI. На база на високата криптосигурност, която предоставя, на база на факта, че с използване на AI можем да намерим аномалиите в блокчейн смарт контрактите и да ги подобряваме и да правим живота по-добър, по-хубав и да запазим това, което вас е много важно, за мен още по-важно, личните си данни и личния си живот. Тоест, има един кратък прозорец сега за всички бойци на светлината, който ако ние успеем да използваме, ако Европа се фокусира върху Web3 и блокчейн и създаде този остров на демокрацията, защото това е антидота и на тоталитаризма. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много. Особено харесах думата антидот в случая, защото не знаех, че такъв изобщо има. Дано